Винаги съм се чудил как има жени, които карат камиони. Това е голям срам. Камионите са направени за мъже, а не за жени. Това малко ме възмущава. По-рано през 1991, 96, 97, 89, 86, 85 всичките камиони бяха управлявани от мъже, не от жени. Камионът е направен за мъжете, не е направен за жените. Между другото, камион да се кара е мъжка работа, не е женска. Това исках да кажа с това видео.